Няма значение кой си, няма значение в каква ситуация се намираш, няма значение колко си беден, какви пари имаш в джоба си или в банковата си сметка. Няма значение също така и дали си в безизходица или се намираш в някаква криза. Според мен кризата не е икономическа, а кризата е по-скоро криза на обществото ни. И ако трябва по някакъв начин да дефинирам какъв е основният фактор, който може по някакъв начин да те изстреля нагоре, според мен това е един единствен фактор и той се нарича въображение. Човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му и това не е просто някакъв лозунг или някакви безсмислени фрази. Ако искаш да отидеш наистина на високо и ако искаш наистина да се реализираш и наистина да бъдеш това, което смяташ, че трябва да бъдеш, в такъв случай твоето въображение трябва да те накара да достигнеш наистина до тези върхове. Ако мислиш за себе си като за нещо малко, нещо незначително, нещо непотребно, ако се ограничиш само до елементарните неща, в такъв случай трябва да бъдеш сигурен, че ти наистина няма да постигнеш успех.